Уважаеми зрители, видяхте визитката на българското списание BG Стил, което се разпространява в Испания. С моя гост, за тези, които се включват в момента, говорихме за българите в Испания. Но има още един интересен факт, свързан с гостът ми в днешното предаване. Той е задграничният представител на Македонско движение Преображение за Испания. И първото, когато чух, че този човек се занимава с проблемите, с македонския въпрос, се изненадах, защото той от 11 години живее в Испания. И нормално е, попитах го, а и сега пред вас ще го питам, интересуват ли се нашите сънародници в Испания от македонския въпрос? Македонския въпрос е, според мен, от общо българските въпроси и проблеми би трябвало да бъде приоритет. Ако не е най-важният, то тогава е един от най-важните. Защото Македония, няма нужда да казвам, че е изконно българска земя. Няма нужда да споменавам за борбата на Тодор Александров, за борбата на цялото ВМРО, на Ванчо Михайлов, за тия, които са ги преследвали след това и са ги убивали и се опитвали да спънат пътя на българщината, където и да е стъпвала. Общо български много, много важен проблем. Нормално е да има хора, българи в Испания, които да се интересуват от този въпрос. След като се прибера, ще направя едно така малко по-задълбочено проучване, за да видим долу-горе степента на интерес към македонския въпрос. Колко? И специално към няколко така по... Македонско движение Преображение е една от новите организации. Това е неправителствена организация. Но 3 месеца сме, ние сме млада организация все още. И стигнахте чак до Испания? Стигнахме чак до Испания с 30 члена, които... Сега, след издаването на, нека аз да го кажа, вестник Преображение. А, да, нека го покажем на уважаемите зрители. Се надявам, чрез това, което ние показваме в вестник Преображение, искаме да дадем гласност на македонския въпрос, гласност изобщо на всички общо български проблеми и въпроси, свързани с Свободна България или с Македония, сегашната бивша Югославска република Македония. За да може всеки българин от Испания, от който и да е край на Испания, от тези, които се интересуват изобщо от общо българските проблеми, да се свържи с нас и да бъде добре дошъл като наш съмисленик и съратник. Видях някои интересни неща в това малко вестниче, в тази бюлетинка. Даже има и една ваша статия «Коледа и Нова година в Испания». Как е Коледа и Нова година в Испания? Коледа и Нова година в Испания са си християнски празници. Сигурно много весели. Както е навсякъде. Имате, българите сме хора с много силна връзка с родната земя. Много силна връзка с родната земя. Българина си знае. На Коледа постното ястие, коледните песни, народната музика. Разбира се, не всички, но тези, които си уважаваме традициите и силно държим на това, че сме българи, се опитваме да ги спазваме тия неща. Коледа е нова година. Новата година не е чак толкова християнски празник, но Коледа е най-големият християнски празник за мен. Раждането на човека, който бележи ново начало изобщо в цялото развитие на човешката цивилизация. Коледата в нова година и нова година в Испания се изпълнени с носталгия в много случаи. Това е първият брой на вестник Преображение. Първия. Който е орган на Македонско движение Преображение. Точно така. И виждам с големи букви БКП и македонския въпрос. БКП и македонския въпрос. Българската комунистическа партия и македонския въпрос. Тези, които македонизираха, налагаха фалшив национален идентитет на българите в Пиринска Македония. Ма за тия неща никой не говори. На нашите братя българи. За тия не ме ли е страх да ги говорите тия неща? Не ме е страх да ги говорят тия неща. Аз съм българин. Аз казвам това, което е важно за много българи. Защото много българи ги мислят тия неща, обаче малко българи ги говорят тия неща. Македонизма е болест, която убива българщината в Македония, драги Харов. Много точни думи. Македонизма е извратена форма на комунизъм. На югославския комунизъм, подкрепен от българска отродническа политика. Аз не знам как някои хора не ги е срам да се появяват в публичното пространство и да говорят с Македония. При положение, когато едва ли не те самите са участвали в насилствено налагане на национален идентитет, абсолютно фалшив и недоказуем на техните собствени братя българи по Пиринско. И за тези неща се вълнуват нашите сънародници в Испания. Има и такива, които се вълнуват, разбира се. 30 члена. Да, и ще станат повече. Ще станат повече.
Ма в това предаване научих някои изключителни неща. Първо това, че проблемът с културния център в Одеса ще бъде скоро решен. Това ме радва. Това са много добри новини. Това, че проблемът с гласуването в Испания няма да го има. Имаме нужда от това да чувстваме, че българската държава стои зад нас. Това ще е едно да пустим едно детенце в парка и то да се изгуби. Ако е няма майка му да застане зад него, кой ще застане зад него? Или този, който застане зад него, може да се изгаври с него. Както става в много случаи с българи или малки български общности, които имат проблеми зад граница. Ако няма българската държава, ако няма майката, ние съставяме едно детенце, което може да тръгне по добрия път, може да тръгне и по лошия път. И се интересуват и от македонския въпрос. Ама разбира се, как няма. Общо български въпрос е македонския въпрос. С изключителна важност. Въпрос, който много се пренебрегва. И въпрос, на който трябва да бъде давана гласно всеки ден в медиите. Предстои ли нещо конкретно на македонско движение Преображение в Македония? Предстои. Македония. Може ли да споделите за нашата публика какво е? Това, за нашата аудитория. Това, което предстои сега, на първо време за 14-15, една пресконференция, която ще едем тук в София, на която ще обявим, ще обявим представенето на новия паметник на Иван Михайлов в двора на господин Драги Каров във Велес. Който е... Всички го познаваме, Драги Каров. Всички сме чували за него. Да, има интервю в Преображение с господин Драги Каров, който постави на 2-3-2008 година в двора си паметник на Иван Михайлов, на Тодор Александров. На Виволът Александров и си навлече маса проблеми. И си навлече маса проблеми и явно този българин, този мъж не си е взял поука от първия път и е решил да сложи още един паметник на Иван Михайлов. Аз съм сигурен, защото Драги Каров е като вас и като мен. Аз съм сигурен. Драги Каров, ако трябва още 7 паметника, ще сложи. Няма да сложи един. И аз съм сигурен. Той няма никакво намерение да се отказва от българщината в Македония. Не го познавам лично, нямам честа да го познавам лично. Надявам се да се запознаем лично с господин Драги Каров. Господин Драги Каров, според мен, е от хората, които истински вярват в... И в момента македонско движение Преображение ще подпомогне Драги Каров да се сложи паметника в Македония. Това ли да разбирам? Разбира се. Ако някой от нас отнася шамарите, ще ги отнасим всички заедно. Защото сме едно. Много ме изненадвате от нещата, които ги чувам. Млади хора, да живеещи в Испания... И това трябва да бъде така не само с нашите организации, не само с промакедонските организации. Пробългарските организации, извинявам се, в Македония. Тези организации, които застъпват за македонския въпрос. Това трябва да бъде с всяка една гражданска организация. Всяка една гражданска организация трябва да търси обединение с другата гражданска организация. Защото държавата... Свикнали сме. Ние сме свикнали от... Ето, господин министър каза, не ни притискайте, ние ще си свършим работата, но явно трябва да... Да се свършат работата, обаче аз говоря... Значи, политическа партия ГЕРБ се още на малко време стои начело на българската държава. Аз говоря за опита, който имаме и ние по-младите и по-старите, с тройната коалиция, да речем, с... Предишното правителство. С предишното правителство. Крайна сметка... Ние не искаме повече да свикваме от двете зли да избираме по-малкото зло. В крайна сметка точно трябва да се намерят... Когато българската държава покаже за пореден път, че не се застъпва зад нас, аз призовавам всяка една гражданска асоциация, гражданска организация българска, да се застъпи за другата. Тази да се застъпи за другата. И когато държавата има нужда от някой да й напомни, че тези хора стоят на тези постове, избрани от нас народа,